Здравейте, аз съм Любо и днес ще ви обясня кои са основните и най-важни неща при спускане по много стръмни планински терени. Като цяло да започнем от позицията върху велосипеда. Това е познатата ни атакуваща позиция. Особеност е, че понеже е много стръмен наклона, за да не се обърнем напред, трябва да приклекнем, да се наведем колкото се може по-ниско над велосипеда. Това автоматично ще изтегли задните ни части зад седалката, защото сгъвайки се, те отиват натам, но допълнително може и ние да се изтеглим още по-назад, за да противодействаме на гравитацията, която ще се опитва да ни хвърли напред. Колкото и назад да се изтегляме обаче, не трябва да забравяме да оставим известна отпуснатост в ръцете. Не трябва да ги изпъваме напълно и да ги блокираме в лактите. Винаги трябва да остане една отпуснатост, едно сгъване в лактите, за да може да поемаме неравностите на терена. Особеност също така при толкова стръмни спускания е, че много често неравностите ще идват отдолу в посока нагоре, т.е. ето така ще се движи кормилото, а не така към нас. Другото важно нещо, трябва да преценим колко е дълъг този стръмен участък, който искаме да спускаме, има ли чист изход след него. Ако е дълъг и няма чист изход след него, тогава се налага да го минем с спирачки. Прилагането на спирачки по толкова стръмни наклони и терени обикновено е по-трудно, защото предната гума доста по-лесно ще се опитва да изгуби сцепление. Така че трябва да сме едновременно максимално отпуснати, но и достатъчно уверени и във всички случаи трябва да спираме много плавно, така че да не предизвикваме блокиране на гумата, само да забавяме движението на велосипеда, но гумите да се въртят свободно. Другия вариант за преминаване на много стръмни отсечки или отделни препятствия, и това е по-добрия вариант във всички случаи, когато имаме чист изход след препятствието, е изцяло да пуснем спирачките. Трябва да сме подготвени за това, че когато пуснем спирачките, скоростта ще се увеличи бързо и значително. За целта трябва да сме максимално отпуснати, за да може колелото да следва терена, а нашите ръце и крака да действат като окачване. И в общи линии това е най-важното при техниката. Гледаме напред, уверени в линията, която сме избрали. Ако е възможно, пускаме спирачките, ако не, захождаме с ниска скорост и се опитваме да я поддържаме с плавен натиск върху спирачките, чак додолу, като сме отпуснати достатъчно, за да поемаме препятствията и неравностите по терена. Опитайте! Ако усвоите тази техника, ще имате един повод повече да завършвате каранията с усмивка и добро настроение. Това е от нас за момента. Очакваме ви и в следващия епизод.